При колбасите с механично отделено месо има предпоставка за повече консерванти, овкусители и сгъстители. Затова всички колбаси от собствени марки в Lidl са без механично отделено месо. Така гарантираме по-високото им качество. С други думи, не се учудвай колко са вкусни. Качествени колбаси от собствени марки. Без механично отделено месо. От Lidl.